So now you can watch another video of the E79 National Road and the Struma Motorway. You just watch. Ja, дай сега на български. Записвам видео. Да? Роди, не беше още е така. Първо можеш да кажеш за намеренията си, а ние се чудим да го ще оставим. Брати с кой говори, такъв с храстите ли отвънка, или с Джули. Джули не може чак толкова добре да говори английски. И то сигурно с Ива, защото тя може по-добре. И Зуда също знае, нали? Знаеш? Трябва да знаеш, била си в Америка. Знам. И аз знам. Hello, Hello. Или като Войчо. You are crazy! И Иван не го говори много добре. Кой? Чичо Иван? Да. Ема справя се. Той как говори... Справя се, ама... Леле, ти толкова твърдо английски, никога не си чувала, аз ти казвам. Това толкова твърдо да говориш, да слушаш български, ама всеки други думи. Мале... Аз само... Войчо знае арабски иначе. Джули? Да бе, знам, той нали беше в това. Пише на обратното. В Либия. Да. Ама Либия е далеч от Арабия. Либия беше 10 години някъде. Да, знам. И неща ми разправя там, защото е забранила алкохола. И Войчо си е правил в гаража, си е бил направил да си вари ракия, купи портокали и си свари ракия и после продаде да беше там, не знам колко струва. И вика, за мен си прави късипи. И вика, ракията прямо тръгна нека да я продава. Тръгна качва в колата, обаче в такива тубички за антифриз и той има, нали, нарисувано череп и така кръст, нали. И вика, един път не спират полицаите и що е това? Но рисак, вика, нали ще викате това къде е антифриз, нали. И той казал, това да не е алкохол. Ми опитай, ако искаш. Той само погледал, опитай ти, вземи си го и чао. Това е. Ама верно ли забранен алкохола? Там е забранен алкохол, да. Особено по алкохол ти да си го произведеш направо. Не, ето като ти слушах аз. Не съм сигурен дали е забранен алкохол, е забранено да си правиш алкохол ти. Аха. А Войчо си вари ракия. Да ще си вари то. От портокали. Това на българите си правят ракия. Да бе. Войчо и в Англия сега си има си вари. Да. Но той никъде там в Америка да има някой това ще правил. Какво да по Америка? Ами там си правят ракия. Аз ще карам заедно. Не знам, аз не харесвам ракия. И аз много не обичам. Глежда, ако е червено вино, няма да откажа. Но ще пих и капка не спам. Да, вече гледам си мотив. Септември. Аут. Той завива за Радомир, какво? А? Завива за Радомир. Не, бе, то пак ще се удари. То с АХ. Чекай бе. Какво чекаме? Сега може да изпревариш. Тантофелник. Пенсионер. Бати мустак. Светка му отпуска му вихач. Битка му. Караме си, нали? Ма и аз, ако съм шофьор, аз сигурно ще съм също. И аз много не карам. Такова е. Той Валентин него като кара и аз се нервирам за него, викам, и само на един му брат така ще правиш. И викам, не дигайте карата, и викам, и така, гледай го по-добре, той не може да кара. Сестра ми в Италия, знаеш що ми прави? Що? Вика, не, като ми взе пред само направо така, стой там. Вика, спира, вика. Полицай. Спира. После, тук трябва да караме бавно. Чакай, от тупница надолу. Такова и си караме, нали, с Дани, нещо не знам къде бехме тръгнали, само не знам се. Някаква жена, да дигай нещо, не знам кой викаше, ама да ни е обидно. После не знам си кой пак нещо обидно. Викам, викам, запри се то. Кой това? Ти кой? Какво? Затворили се прозор, села си да дигам отвътре, няма това. Какво съм ми да дигал? Един американец
острова, нещо са го засекли. И той викал, ей, ти е майката! И оттам се чува, аз твоята! Това е било много яко. Браво, под него смех. Леле. А допът ли не му е връзката? Нашата си е чиста. Даже и отвън. Да, ми леко. Леко карам. Мале, тия хапчета са много добри. Вей вече не ме боли. Аз съм чешла да Да. Ама тебе питай грубо и страшно. Ади, ще опуснеш в интернет. Ето, много ясно. Так, се слуша как говорим. Еми, това мога да го заменя с музика, ако искаш. Нека си как си говорим и слушаме. Него простака са. Уби ми инерцията. Да, е такива, ако някой те боли гюрно, вземи си такива. Те са по-добри от третите. Що се казва? Защото как е да ти? За една вечер изпих една таблетка с Лексиус. Точно тогава беха и на дискотека. Щастливе и веко. Тогава беха на дискотека и точно тогава, нали, дискотеката и не в класа, разбираш се, вече толкова много ме болеше и отидех до аптеката и една таблетка за нула време, едно за едно, така не се прави. После, смисъл не, че ми е имало нещо. Маркировките вече почнаха да се трият, значи. Така. Да, защото не са напред като надолу. Аз след как ме боли, пия чай, ама го пия направо в брел и на момент няма. И аз Служи ти ме там. Набивам като... Верно ли? Да. Аз само по една лъжичка си слагам. Защото аз не обичам да пия. Ма тук са добре. Всеки хапчета. Всеки ден път си. Гледам първо да ми мине без те. Да, ето и аз. Само тук може ли да идем директно на Макдоналд? Не, трябва да идеме до края на магистралата. До автобана. Трябва да идем от тия, че няма как да се върнем, освен да се върнем по тая лента. И там на това на детето, там много къде е. Това беше иронично, как ще се върнем по тая Кой лента. го обяснява? На кой го обяснява? Сега се ви изминавам. So, this was a short video of the E79 National Road Ради, не откача. and the Struma Motorway. I hope you enjoyed it Не откача. and И не откача. there are more videos to follow. Много гледа някой българи. See you!